Най-ни никога се не трябва. Но всеки истински играч стои друг играч. F5. Тръпката е навсякъде с 200 лева начален бонус спорт и 1000 лева начален бонус казино. Здравейте, уважаеми зрители на баскетбола. Включваме се на живо в столичната зала Триалица, където преди броени секунди започна да бълбават първия кръг на новия сезон. Редовен на Българска баскетболна лига на живо в ефира на Биоамби Бокс. Единствено друг съставите на Локомотив София в черно и бяло и ЦСКА изцяло в червен спортен екип. Ето и главните действащи лица в този двобой. Локомотив София с номер 1 Мартин Младенов, 3 Стефан Янев, номер 4 Борис Войков, 5 Светлозар Желев, номер 8 Георги Илиев, 11 Томислав Петков, 12 Радослав Колев, 2 Алекс Иванов, 13 Николай Покровнички, 26 Алекс Борисов, 30 Георги Цеков, 33 Теодора Зиакис и 34 Кристиян Челенков. Срещу тях състава на ЦСКА в традиционното червено, този път добавено и бяло рае. С номер 5 Стоян Кайнаров, 6 Георги Шаламанов, номер 10 Александър Димитров, 3 Минко Цветанов, 4 Димитър Генов, 7 Денислав Иванов, 11 Владимир Нанкински, 13 Виктор Гергов, номер 15 Асен Попов, 16 Людмил Стоянов, 6 Даниел Запрянов и 2 Мартин Русев. Току-що започнат двобоя, ЦСКА вече поведе след 2 точни наказателни удара от линията след нарушение на столичните железничари, които сега обаче изравняват резултата с това хубаво попадение на Томислав Петков. Вече се изиграха и 2 мача от новия сезон, който отново ще имате привилегията да наблюдавате в ефира на националния спортен канал Биоамби Бокс. Първите 2 срещи с нощи отборът на Хебър Пазарджик разгоми Славия с 104-52, а Балкан Ботевград отстъпи на Мик с 79-80 в истинска драма. В някои от прекъсванията ще ви кажа и новия регламент, който бе приет за първенствата в Българска баскетболна лига в А и Б групите. Ще направим всичко възможно да наблюдавате от всички възможни региони у нас. Сега наблюдавате Запад, А група, ще има и Център, ще има и Юг. След разпадането на отборите ще има и Исток, разбира се. Юг след обединението ще бъде в друг вариант. Сега така да видим тук на армейците ще успеят ли неточна стрелба на младия Русев и отбора на Локомотив овладява топката. Стартовите петици на двата отбора. Да видим сега при резултат 4-2 за железничарите. Опитва тройка сега. Доста смело решение на Стефан Янев. Не успя, продължава атаката обаче на железничарите. Да видим опитния Радослав Колев, който е един от заедно с още един от играчите. Това е Алекс Борисов. Двамата са най-опитни, съответно на 33, на 29 години. Всички останали са млади баскетболисти. Както и заяви ръководството на Българска баскетболна лига, това е идеален тръплин за младите момчета да преминат от младежка и юношеска възраст към мъжкия баскетбол. Именно този проект Българска баскетболна лига. 3 минути от началото на този двобой Локомотив София срещу ЦСКА София. 4-2 за символичните домакини. Отново атака на железничарите с номер 3. Доста активно тук. Добра атака под коша. Има нарушение обаче тук. Какво е отсъждането на съдиите? Номер 4 е нарушил правилата. 2 наказателни удара ще изпълнява Борис Войков от Локомотив, 21 годишен, 194 см, който бележи и 5-та точка за символичните домакини, които повеждат с 5-2 вече в резултата. Сега да видим при втория си опит. Не успя. След малко ще видите на терена най-високия, един от най-високите баскетболисти в Българска баскетболна лига, центъра на армейците, Асен Попов, който е най-опитният в техните редици. 210 см на 24 години Асен Попов, който вече е и на терена. При малко виждате колко подвижен е обаче. Армейците пропуснаха тук да реализират тази атака. Отново нападение железничарите и пак Коев. Най-опитният играч в черно и бяло. Нарушение срещу него е отсъдено.
Тоест не, нарушението отново е срещу Войков. Съди на тази среща са Георгиев и Минчева. Делегат на Българска федерация баскетбол е легендата от близкото минало Любо Амиярков. Да видим сега ще успее ли да реализира. Войков да, още една точка в неговия актив. 6 на 2 вече за Локомотив. Добре се справят железничарите в тези първи няколко минути. Сега успяха армейците да върнат две точки чрез Виктор Гергов. 6 на 4. Много променени състави, доста трансфери, така че след първите няколко кръга може да имаме някакви впечатления от това кой за какво място ще се бори в западната група на Българска баскетболна лига. Крачки са отседени тук в атаката на Локомотив. Но самия факт, че започваме с такива разгромни резултати, вече преполовяваме и първата четвърт на този двобой. Младия Мартин Русев, който остави отлични впечатления на червения тим през изминалия сезон. Сега отново този път ще го наблюдаваме с номер 2. Той играе на позиция 1 и 2. Комбо гард, 17 годишен, 188 см. Сега е на наказателната линия. Мартин Русев и има възможност бележи първа точка, 6 на 5, да изравни резултата в средата на тази първа част. Спокойно темпо за този двобой. Изравнява Русев 6 на 6. Локомотив срещу ЦСКА. Тук е момента да анонсирам, че малко по-късно след края на тази среща между Локомотив и ЦСКА предстои да наблюдаваме и битка отново на запад. Второто ниво, вторият ешелон. Ви срещу THC. Също здрава надпревара се очертава и там, изобщо във всички региони. Един много интересен, да си пожелаем успешен, оспорван и атрактивен сезон за почитателите на баскетбола от всички региони в страната. Неуспешна стрелба сега на символичните домакини. И отново Мартин Русев ще вкара топката в игра. 5 минути от началото на този двобой. Локомотив срещу ЦСКА, равенство по 6. Самостоятелна атака. Тук малко се изхвърли индивидуален пробив, но завършващият удар не бе от най-добрите. Отново възможно сега за ЦСКА. Не са се стабилизирали в защита. Не бяха добре подредени. Но нямаше нарушение. Тук имаше някакво единоборство и контакт между двамата, но виждам, че съседателя на ЦСКА се наверя там до коша. Все пак няма нищо сериозно. Продължава равенството в резултата. 6 на 6. 4 точки за Войков от Локомотив. Армейците с трима реализатори по 2. Ето това е центъра Асен Попов, който не успя при първия опит, но при втория. При втория също не успя, интересно. Бе фаулиран обаче тук. И ще застане на наказателната линия. Доста добра бе позицията за реализация от страна на Асен Попов. Сега има възможност да се реваншира центъра на армейците и го прави. Първа точка за него и извежда ЦСКА напред. 6 на 7 за червените. Точен е и при вторият изстрел. 8 точки за ЦСКА. С номер 4 за армейците има промяна Димитър Генов. Поне предварителен списък съвсем друго име имаше. Русев, Кайнаров, Запрянов, Генов и Попов започнаха за състава на ЦСКА. Да видим сега отговорът на Локомотив. Най-опитният Радослав Колев в центъра на железничарите опита от линията. Много хубав индивидуален пробив на червените. 6 на 10 започват лека по лека да набират инерция момчета на ЦСКА. Отново Радослав Колев е близо до един от двамата съди. Бързо се разбраха този път.
хубава атака за ЦСКА и без проблеми Гергов бележи още две точки за червените, които пак дърпат напред в резултата. 3 минути и половина преди края на първата част. Опит за 3 точки неуспешен. Мисля, че Светозар Желев опита този изстрел. Сега топката бе избита от ръцете на Мартин Русев. Ето и първата смяна в този двобой. Състава на ЦСКА. Напускат центъра Асен Попов с номер 15. С номер 10 Никола Цветанов. Он е така даден в предварителния списък. Опит за 3 точки за ЦСКА. Пак не успех. Мартин Русев обаче е най-находчив тук. Сега и Цветанов пробва 3 точки. Също не успя. Така че резултата остава 8 на 12 за ЦСКА. Тройка тук. Тройка. Много добро изпълнение на Борис Войков, който свежда разликата до минимум. Силно начало за Борис Войков. 21 годишния атакуваш гард на железничарите. 194 см, ви казах. Още две точки. Тук видяхме, да видим сега атаката на ЦСКА. Гергов подкоча. Много добра игра в защита тук на черно-белите. И възможно сега в празно пространство Радослав Колев бележи и той първите си точки. И правят обрат локомотивци 13 на 12. Ето още веднъж добрата атака на капитана на столичните железничари, с които той изведе тима си напред. И това преизвиква и прекъсване за състава на ЦСКА. Край на прекъсването, поискано от щаба на червените, да видим. Поуспокоиха ли са младите момчета? Казвам млади, тъй като казах ви, че най-опитният в състава на ЦСКА е Асен Попов. Сгреши сега Мартин Русев. Генов обаче много добре го подсигури и отново извежда червените напред. 13 на 14. Много завързано върви тази първа част между двата отбора. Добра игра в защита на Мартин Русев. Той игра последен с топката, така че атаката на Локомотив ще продължи. Войков най-резултатен с 9 точки за железничарите. Отново към капитана Дослав Колев. Нарушение срещу него. Дига ръка да си признае там. С номер 6 това е Даниел Запрянов. Ще трябваше да е Шаламанов. Той обаче е взел екипа с номер 16, така че вътрешни ротации тук. Да видим сега. Най-опитният в състава на Локомотив пропуска обаче от наказателната линия. Втори опит да изравни резултата. Прави го. Трета точка за Колев и равенство по 14. Много бързо обаче ЦСКА чрез Мартин Русев отново излиза напред. 14 на 16. Атака пак за Локомотив и пак Войков. Този път Стефан Янев
го подсигурява. Опит от много далечна дистанция на Борис Войков. Малко прибърза като че ли с тази стрелба. Сега много добре под коша е намерен. Русев пропуска. Той продължава атаката на червените. Отново Мартин Русев. Къса стрелба от тройката. Без никаква подготовка. Интересен тайминг на смените в щаба на Локомотив. Виждам, че е пълна скамейката на ЦСКА. Така че голям избор за щаба на червените. Янев. Отново Войков. Мал шанс сега, не може да отбележи. Възможност за червените. Един на един тук. Нарушение в атака е отцарено на Запрянов. Колкото и да се очудва. Точно пред скамейката на ЦСКА. Малко повече от минута до края на първата четвърт. Която премина при поделено надмощие. Да видим сега в последните секунди. Някои от двата отбора ще са умели да дръпне леко напред. Две точки за Локомотив. Този път дело на Светлозар Желев. И равенство по 16. Последни секунди. Тази четвъртина. Много добре без пранся тук Радослав Колев. Трима на трима. Нарушение на Стефан Янев. 26 секунди. Пропуска, ако не се заложи, Денислав Иванов е това. От наказателната линия. Да видим при втория се опит дали ще се коригира. Не, пропусна и него. Успяха да вземат борбата чрез Томислав Петков домакините. И сега ще атакуват най-вероятно до края на времето. Успокоява своите съборници опитния Радослав Колев. Много Стефан Янев. Секунди преди края, отново сарийски сигнал. Запрянов нарушава правилата срещу Радослав Колев и сега отново лидера на домакините ще има възможност да изведе тима си малко преди края на тази първа част. Точен е 17 на 16 за Локомотив. Четвърта точка за Колев. Да видим сега при втория си опит. Безкомпромисен. 18 на 16 и 5 точки за Радослав Колев. Русев трябва да стреля, тъй като няма време за стрелба. Последния момент му пречиха обаче. Така завършва и първата четвърт между Локомотив София и ЦСКА при резултат 18 на 16 за столичните железничари срещу армейците. Тръпката е навсякъде с 200 лева начален бонус спорт и 1000 лева начален бонус казино.
Що започна и втората част на двобоя между Локомотив София и ЦСКА София от първия кръг на редовния сезон в западната група на Българска баскетболна лига на живо в ефира на Биоамби Бокс. 18 на 16 за столичните железничари след първите 10 минути с 9 точки над всички атакуващия гард на символичните домакини Борис Войков. Петима капитана Радослав Колев. За армейците Виктор Гергов е с 6 попадения, 4 има Мартин Русев. Сега червените отново на ход да изпълняват наказателен удар. Този път на линията отново е младия Денислав Иванов, атакуващия гард на 22 години, 185 см. Не трепна, да видим при втория си опит. Пропуска. Явно напрежението му идва малко в повече. А сега започвате да пресират съперника. Отново Иванов тук се опитва да затрудни Стефан Янев при изнасянето на топката. Сега опит за 3 точки. Несполучлив. Отново центъра. В този случай центъра играе като Виктор Гергов. А виждаме, че отново тежкият център Асен Попов с номер 15 под кошието. Много сирийски сигнал. Така Гергов, след като успя да реализира това попадение, изравнява резултата 18 на 18 и ще има възможност дори да изведе червените напред. Пропуска обаче тук. Сега с номер 30 виждаме смяна в състава на Локомотив. Това е Георги Цеков. Само на 16 години. Но обърнете внимание на това младо момче. Друг атакуващ гард. Висок, 190 см. Много хубаво изпълнение сега на Локомотив. И отново изливат напред в резултата. 20 на 18. Попадението отново бе на Борис Войков, който има 11 точки вече. Наистина много силен матч. Заедно с Гергов определено са най-резултатните от двата състава. Определено по-успешен бе миналия сезон за ЦСКА, които след колебливото начало постепенно намериха верния ритъм и стабилизираха играта си, като успяха да стигнат до по-челните места, докато Локомотив остана в по-задни позиции. Да видим сега обаче нов сезон, нов късмет, както се казва. Новите попълнения. Кой ще бъде по-постоянен в този дълъг маратон? Две завъртания отново ще има. За това първите 8 продължават плейофи. Наблюдаваме сега на повторение опита за тройка на железничарите. Минута и половина от началото на тази втора част. Локомотив София 20, ЦСКА 18. Най-резултатни. Войков с 11 точки за Локомотив и Гергов с 8 за червените. При борбите Колев с 4 борби. Толкова има и центъра на армейците Попов, както и колегата му Гергов. При асистенциите няма нищо за отбелязване. Пропуск сега за Локомотив, този път на Войков, е няма как всеки път да бележи. Грешка тук на Гергов обаче. Много добре проби и накрая
буквално подари топката на съперника. Много Стефан Янев. Завъртя се там около уста си. Има ли нарушение тук? Да. Има, макар и неволно. Тръгна назад Денислав Иванов и попречи на младия Цеков да успее да стреля буквално от и то добра позиция. Топката ще бъде вкарана страни. Смяна, Мартин Русев напуска за ЦСКА. Да видим кой се появява на неговото място. С номер 4 Димитър Генов е това. Макар и паднал, успя Колев да върне топката към свой съборник. Добра техника от страна на Войков. От много трудна позиция. Добавката на Колев също не е успешна и сега е възможно за контра на червените, но пасът бе пресечен. Пак грешка на Денислав Иванов. Може малко по-голяма парабола да вкара тук. При това подаване е хубав пробив. Под коша пребори се Асен Попов. Борба за центъра на червените. Пропуска бе на Николай Покровнички. Още две точки за ЦСКА и пак равенство в резултата по 20. Явно това първо полувреме ще върви кош за кош, непрекъсната гонитба в резултата. Имаше сигнал преди да отбележи Войков. Крачки са отседени на играча с номер 4 в черно и бяло. Но прави впечатление, че малко смени предприемат и двамата треньори. Коректен двубой, почти незабележими са съдиите, което и така трябва да бъде. Добре се измъкна Гергов тук от опеката. Много технично изпълнение на Гергов. Не успя, но пак там е центъра Попов, който с нови две точки извежда вече червените напред. 20 на 22. Още веднъж виждаме много добрата добавка на Асен Попов. 210 см е център на червените. Дава аванс на ЦСКА. Локомотив успя да изравни тук. Тук като наблюдахте това хубаво изпълнение, комбинацията между червените. Сега топката ще бъде вкарана от Покровнички. Опит за три точки. Неуспешна стрелба. Гергов добре видява вляво своя съотборник. Той обаче прати топката далеч-далеч над таблото дори. Шест минути преди края на първото полувреме. Равенство между Локомотив и ЦСКА по 22 са точките. Отново Войков. Забавиха се тук. Имат още 5 секунди до края на атаката. Успяха да се измъкнат обаче от трудна ситуация. Железничарите пак излизат напред. 24 на 22. Още една тройка за Локомотив. Сега тройка връщат и червените. 27 на 25. Докато нямаше нито една тройка, в рамките само на няколко секунди се размениха по две далечни стрелби и двата отбора. Янев. Грешка и възможност за ЦСКА. Успяха се пак да се измъкнат от тази ситуация и след като изоставаха с 5 точки, ЦСКА отново успя да изравни резултата по 27. Зачестиха вече и нарушенията тук и от двата отбора. Войков вече с 16 попадения. Виждате, 60% от актива на Локомотив е дело на Борис Войков. Много силен матч за него. Асен Попов сега.
центъра на червените. Ще успее ли? Не. Къса стрелба, но пък Генов взе борбата. Трети опит за ЦСКА. И в крайна сметка Попов отбеляза. Имаше сигнал, да видим дали ще бъде зачетено попадението. Има и прекъсване в този момент. Се отдъхнат малко двата отбора преди последните 5 минути на първото полувреме. Да обърнем малко внимание и на статистиката, докато почиват и докато наблюдавате най-интересните моменти. Казах вече най-резултатен за състава на Локомотив е Войков, който има 16 точки. С 5 е Колев. За ЦСКА отлично впечатление, поне за момента прави. Центъра Асен Попов с 8 точки и 8 борби. Гергов също има 8. Подновена е играта. При 27 на 29. Със 7 е Генов. При асистенциите няма нещо за отбелязване. Мартин Русев сега много добре под коша, пропусна да реализира, но ЦСКА отново взима борбата и продължава атаката. Хубав пас под коша към Запрянов. Има ли нарушение тук на Войков? Да. Дига той ръка. И второ или трето бе това за него. Запряно отбележи. Няма много. Две точки мисля, че до момента. Това му е третата. 27 на 30. Ще успее ли още една да отбележи. Пропуска и тук възможност за Локомотив. Николай Покровнички взе борбата. Отскочилата топка. Георги Цеков сега. Напуснал очертанията на терена, но последен с нея играл. Игра червено. Това е Генов. Така че още 11 секунди на разположение имат символични домакини от Локомотив София да атакуват коша на червените. Цеков. Пак опит за 3 точки. Отлично изпълнение на Войков. Просто днес е в стил поразяваща ръка. 30 на 30. Равенство след тройката и вече 19 точки за Борис Войков. Много силен матч за него. Видим сега това нападение на червените как ще протече. Оставен непокрит в зоната за 3 точки. Състезател, кой ще вземе борбата? Цеков там. Изпусна топката и отново шанс за ЦСКА. Ще тъкно някой от отборите да дръпне напред 3-4 точки и веднага съперника успява да неутрализира преднината. Много нестандартна стрелба на Русев от трудна ситуация. Шаламанов виждаме с номер 16. Сега явно той ще застане на наказателната линия. Георги Шаламанов на 20 години. Тежкото крило на ЦСКА 197 см. Който в момента дава отдих на Асен Попов. Пропуска обаче първият от двата наказателни удара. Отново Шаламанов. И пак пропуск. Топката обаче пак е за червените, тъй като успя Запрянов в първи да се ориентира в обстановката. Мартин Русев много ден, въпреки крехката си възраст. Ето тук 3 точки за ЦСКА, 30 на 33. Отново червените излизат напред в резултата и то с много красиво попадение.
Грешка на Войков, сега най-добрия в редиците на Цеков. Много добре прекъсна това подаване. Капитана Колев под коша, бележи две точки. Колев 7 за него, 32 на 33. Наистина, много спорно се движи този двобой. Томислав Петков, много добра техника тук, измъкна се. Забавиха се, възможно за 3 точки. Пак Войков е трети пропуск, пореден вече за него. Въпреки, че има 19 попадения до момента. Сега ЦСКА отново с шанс за 3 точки и го оползотворява. 32 на 36. Има прекъсване за Локомотив след тази добра серия на червените. 2 минути и 42 секунди преди края на първото полувреме. Локомотив 32, ЦСКА 36. Близко до дабл-дабл е центъра на ЦСКА. Асен Попов с 8 точки и 8 борби. Сега да видим, ще успеят ли да върнат тройката. Локомотивци не успяха. Войков обаче взе отскочилата от таблото топка. Атакува там през Мартин Русев. Има ли нарушение на Младока? Не, всъщност това не е Русев. Или двама от червено бяха близо до него. Възможно сега на Войков да закръгли точките си на 20. И го прави още при първия си опит. 33 на 36. Видите, 65-70% от целия актив на Локомотив София е дело на Борис Войков. Точен, без проблеми и при втория си опит. 21 точки за него. 34 вече на 36. Но веднага от ЦСКА отвръща с много точно и добре изпълнена тройка. 34 на 39. Най-голямата разлика. 5 точки от началото на двобоя. И пак Войков се промъкна между червените. Бележи нови две точки. 23 за него. 36 на 39. Виждате кош след кош. ЦСКА също бележи. Занемариха защитата и двата отбора. Пет е преднината на червените. Минута и 45 до края на първото полувреме. Стефан Янев. И пак ли Войков ще стреля? Виждате от каква далечна дистанция. Този път се оказа къса стрелбата, но той взе борбата и отново е фаулиран. Този път да видим от кого. И отново Войков. 23 попадения, 24 щях да кажа, но пропусна тук. Двайсет и четвърта точка за него. 4 разлика. Тук мисля, че имаше игра с крак. Няма, не чухме сарийски сигнал. Янев. Много трудна топка за капитана Радослав Колев. 39 на 41. От 5 точки разликата стана само 2. По-малко от минута вече, преди почивката. Добре блокиран тук бе.
Стоян Кайнаров с номер 5. Поредна хубава атака и равенство. Отново Войков бележи. Локомотив срещу ЦСКА. Измъкнаха се червените напред 5 точки, но железничарите показаха тук характери. Най-вече водени от своя лидер Войков. Белязал 26 точки. Още 2 точки за Локомотив. Излизат напред. 7 поредни. Отново Радослав Колев. Капитана с 9 попадения вече. 7 поредни точки за Локомотив. И ще има възможност да изпълни един наказателен удар Колев. Но преди това прекъсване за ЦСКА. 23 секунди преди края на втората част. Прекъсването да видим ще има ли по една атаки към двата коша или Локомотив София с много силни последни секунди. Видяхте от изоставане 5, вече е напреде с 2, сега може и с 3 точки да дръпне ако отбележи тук най-опитния в техните редици. Пропуска обаче Колев, борбата е взета от Стоян Кайнаров към Денислав Иванов. Явно това ще бъде последната атака за първото полувреме, тъй като има достатъчно време за атака и на червените. Много хубав индивидуален пробив, равенство по 43. Една секунда грешка, ще има ли още едно попадение? Не. Не е така. Първото полувреме, след изключително спорна и интересна борба между съставите на Локомотив София и ЦСКА София, завършва при равен резултат по 43. След кратка пауза отново се връщаме в зала Тирелица да проследим и второто действие на този двобой от първия кръг на редовния сезон на западната група в Българска баскетболна лига на живо в ефира на Билан Бибокс.